Според сайта Cancer.at, аз ето тук ще оставя линка да го погледнете, ако желаете, малко по-малко от половината смъртни случаи от рак са свързани с фактори, върху които ние като хора можем да влияем и можем да променим. Това са цигари, алкохол, стрес, затлъстяване, липса на спорт и някаква физическа активност, нездравословна храна, като например силно преработени храни, с много мъзнини, с много оцветители, консерванти и така нататък. Съответно, сега след като знаем цялата тази информация, ние значително можем да променим статистиката и да намалим риска от рак, като започнем да спортуваме, да се храним по-добре, по-качествено, да снабдяваме организма си с необходимите, важните вещества, така че то да може да работи правилно, да работи по-добре. И нещо много важно е да си правим изследвания и профилактични прегледи поне 1-2 пъти в годината. Разбира се, това, че имаме това знание, то само по себе си нищо не означава и няма никаква стойност, ако не бъде приложено на практика, така че и ножа, и хляба са във вашите ръце. Изводът на всичко това е, че почти 50% от смъртните случаи са предотвратими и рака до голяма степен е метаболитно заболяване и можем да управляваме от начина, по който живеем. Преди 2 години направих видео, в което цитирах доктор Ото Варбург и той твърди, че ракът не се наследява и не е генетична присъда. По-скоро лошите хранителни навици и заседналия начин на живот могат да причинят рак. Вчера пък направих едно друго видео, в което обяснявам за програма, която е терапия, която включва комбинация от продукти и не е каква да е програма, а цяла метаболитна терапия, но господин TikTok ми прати съобщение, че нарушавам правилата му и го ограничи. Затова, ако искате да го изгледате, пишете ми на лично метаболитна терапия и ще ви го изпратя специално за вас. Бъдете здрави и се грижете за себе си. Чао!